Извинете. В останаляци разцъкваме CS. Да, ще вляза в някой сервер. Днес ще играем Deathmatch. Само да намеря точния сервер. Имаше един склон. Ами ще цъкаме той. Той е по-пълен гъст. Ето е Westwood. Само може да качвам клипове на Minecraft, да качвам клипове на Call of Duty, а на GTA няма да качвам все още, защото има някакви проблеми с GTA 5, които трябва да оправям. Need for Speed може би. Ще качвам. Сега ще качвам малко на стари, примерно някой път ще качвам на Half-Life. Ебаник да Файсък, не знам кога ще тръгне. Live game. И така. Аре бе, това няма заради. Искам да ви се извиня, че не качвам толкова често клипа, просто нямам никакво време. Иначе бих качвал. Но сега поне един месец ме нямаше. Ако питате къде живея, живея от моста. Не знам честно казвам кога ще заради. Ще подсъкам малко и ще спирам клипа, защото няма много време и си имам работа. Аре бе! Ще спъка клипа, докато намеря по хубав сервер. И най-после хора открих някакъв сервер. Аз ще бъда терорист. Ще ме разбият главата, защото тук са много добри. Ето, това ви казах точно в главата и ме разбиха главата.
Че чета чата ми тук. Любо, ще снимаш ли на GTA 5? Не, няма да снимам GTA 5. Казах го още на чата на клипа. Няма да снимам GTA 5. Сега съм ги качил всички в папки да не ми товарят компютъра. Чест. Кога свалих CS? Ами CS си го свалих преди малко. Аре, какво му стана този компютъра, е? Седне. И докато правя проблема, ще се мине малко време, така че ще стоп. Отново съм тук. И сега съм пък от полицайите. Чекайте. Така. Ух, това заболя. Yes. Сега там ще дойдат. Добър бе. То сърна много лабо. Ейте го. Печка ти матрина. Извинете, напуха ми в стаята. Паукс. Майка ми. Любо, кой ти напуха в стаята? Майка ми. И отново ми влязоха в стаята. Естествено, как няма да ми пръснат главата? Това е... Помня, чакайте. Чакай, сега ще видя. Та хора, включвам се в друг сервер, защото те са хакери пълни. Так, клипа ще бъде по 15 минути. Пак съм полицай. Не същия сервер.
Също така. Да има хилен снайпер. CS е неудобно. На CS е неудобно със снайпер. Аз отдавна не съм играл на CS. Ще ми се. Жълто. Дакс като се стои така нещо направи. Sorry, Pitch 5-7 не прощава. Някой бях и същите. Чакай тук. Прецизна работа. Тук не можеш ти да... Успя да се измъкна. Знаех си! Тебе, виж какви са хакери! Как може винаги идва насочен на сайт? Гати. Аре! Трима от нашите, един от тях. Естествено. Сега някой ще го скопира, аз съм това да копира. Той рунд ще я свършвам, хора. То стъпата си бома! Хора, това ще е за този клип. Коментирайте, оценявайте и чао!